Дойде време най-после да направя видео и на Хавал, и по-точно на моя личен автомобил. И защо го правя това нещо? Защото трябва да се разделям с него, за мое огромно съжаление, но все пак съм сигурен, че ще иде в добри ръце. Така, колата е 2022 година модел, на 11 ноември е закупена, след няколко дни трябва да направи 3 години. В момента е на 63 000 км, това е Хавал H6 трета генерация, в най-високото ниво на оборудване Supreme. Автомобила разполага с 2000 кубика двигател с турбо, 204 конски сили, 320 Нм. Ако не греша, защото никога не съм си поставил за цел да помня точните параметри. Колата е дълга 4,65, широка е около 1,90 м и е високо около 1,70 м. Това са подробности, който се интересува от такъв автомобил. Той, предполагам, тия неща ги знае. Лично аз съм избрал според мен с най-добрия възможен салон, а именно кафяво-черен. Заповядай да го видиме. Автомобилът разполага с подгрев и обдухване на седалки, огромен стъклен таван, който се отваря, стъклен покрив, парктроници, 360 градусови камери, автоматично паркиране и не знам още какво да кажа. Пълен е с екстри, общо взето, освен масаж на седалките, абсолютно нищо друго не му липсва. За интериора е това. И в момента да кажа най-интересното за всички вас, цената на която искам да продам автомобила е 52 000 лева. Отново повтарям, километрите са 63 000, колата се кара всеки ден. Така че имайте предвид, че със всеки изминал ден километрите ще стават повече. Затова, който има интерес да побърза да се обади, най-скоро време ще бъде пуснат и в Мобиле, като за начало снимам първо за китайската група, да пусна колата там. Доста хора вече ми звъняха, доста хора се интересуваха. Ето, дойде момента, в който да им дам пълната информация. Карам я с сезонни гуми на Мишлен. 3 години, не съм слагал зимни и летни, само всесезонни, и затова сте ме питали, няма никакъв проблем, върви на сняг, има клипове в групата, които го доказват, абсолютно никакъв проблем. Гумите също са на 60 000 км, защото те ги сложих почти когато колата беше на около 1000 км. Багажника, огромен буклучарник, но тък му ще покажа реалния обем на колата. Тези неща седат целогодишно вътре. Аз обичам да си нося боклуците в колата. Не разтоварвам багажника никога, така че може да видите реалния обем на автомобила, на багажника на автомобила. Но който се интересува, той ще дойде, ще види автомобила и ще му разкаже абсолютно всичко. И нещо много важно, държа да кажа за всички. Автомобилът е каран и има дребни, незначителни забележки. Много моля, не очаквайте да купите кола от магазина. Това е употребяван автомобил. Пак казвам, каран всеки ден, обиколи от цяла Европа, дребни дръскотинки и незначителни неща има. Затова имайте го предвид преди да се обаждате.